Евродепутатът Емил Радев обяви, че ограниченият достъп на България до Шенгенската информационна система е заплаха за сигурността на всички европейски граждани. В пленарната зала в Страсбург Радев каза, че въведените систематични проверки на външните граници на Европейския съюз, включително България, са добра мярка срещу предотвратяване на терористичната заплаха, но ограничаването на достъпа на България до Шенгенската информационна система намалява ефективността на системата. На практика защитих също и тезата, че България защитава най-чувствителната външна европейска граница, тази с Турция, и ние трябва в момента по тези систематични проверки да проверяваме всички преминаващи в Шенгенската информационна система. Но за съжаление, ние нямаме пълен достъп до тази система и призовах всички онези лидери на европейски държави, които спират България за членство в Шенген, да си помислят дали по този начин не застрашават сигурността на всички свои граждани, защото България трябва да има пълен достъп до ШИС и оттам нататък да изпълнява добросъвестно всички онези задължения по охрана на външната европейска граница.